Тъй. Имаш? Имам. И така. Това е вожда на племето, на огнената вода. Всеки ще бъде... Достатъчно са двама свидетели, тук сме двама и вожда. Великата бира на мира. Дай вожда. Трябва да ще... Наред. И вече това ще пие. Аре, пие да пие. И му дай на него. Така. Дай му на него. И след това дай да това бира при света. Но, това е светелното миро на нашата племе. Дай сега. И сега, в името на племето на огнената вода, шамана изветря алтамента и в името на нашия вожд, Който носи волята на великия бог на пияниците. И в свидетелството на вечно пиещия. вечно пиестия наш брат, те посвещаваме седми. Няма никой научен. Как се кръстне? Тези мисли как се кръстне. По някакъв специфичен начин. Да. Така, Пиянието. Абе, опияние дух. Опиянение дух. Решите, съвета реши. и така, шамана, който е прекалено пиян, за да си спомни, те му го припомнят. По заслуги. По заслуги твои кръщаваме те, опиянения дух. И така, Хао. хао, братко наш, Бледолики, братко. ти вече си кръстен и посветен в нашето племе на огнената вода с името опиянения дух. Да помним, това е нашият отец, винаги го слагат. Налей му една чаша. Той има Има чаша. чаша, нали сме вече. Айде, на здраве. На здраве. Да. Чакай. На здраве за нашия нов брат опиянения дух. На здраве. Да ни е жив и здрав и при това опиянения дух имаше голямата чест да бъде посветен на рождения си ден. Сега пи. Сега пи. Айде, стай. Така, братко, ти вече си един от нас. Може да се успокоиш. Така, браво. Тук, що се здобихме с този член на племето.